Така, здравейте в поредното видео от предизвикателството от 1000 до 100 000 долара. За съжаление, новините не са добри, загубих абсолютно всичко. Както виждате, балансът ми е на 0. Направих една абсолютна глупост да си вкарам абсолютно всичките пари в една сделка. Виждате загубата днес, 1300 долара. Вчера и оня ден също направих, рискувах много пари, бях стигнал до 2400 долара. Сега съм на 0. 10 дена, 10 дни добра печалба заминаха на вятъра. Просто адски глупаво от моя страна. За съжаление, много често го правя това и трябва да престана. Нямам какво друго да ви кажа. Загубих само днес към 1400 долара. Защото бях изкарал 100 долара. Имах 1430 долара. И можех спокойно да спра и да не правя нищо, но аз реших да продължа да търгувам и загубих всичко. Увлякох се в една сделка, бях абсолютно сигурен, че ще падне. Виждате ли? Почнах още тук да продавам, да отварям сел позиции. Това продължи упорито да скача. Погледнах на 5 минути, мислех, че ще почне да пада, като стигне до тук някъде. Тук някъде сложих всичките пари, очаквайки да падне. Дори увеличих на 5 минути, за да има време. Не, това рязко проби нагоре 200 семея. Вижте чак къде почна да пада сериозно. Просто тотално се прецаках. Това да ми е за съжаление не се уча. И за пореден път съм на 0. И така сега ще се успокоя малко. Ще вкарам пак някакви пари. Ще почна от начало бавно и спокойно. Без бързане и без големи рискове. Надявам се това да ми е последното, първото за годината и последно прецакване на целия акаунт. Защото просто нямам избор, трябва да печеля пари, нямам друг избор. Така че ще зареда пак малко пари, този път няма да се изхвърля много. Ще почна бавно и внимателно и се надявам скоро да имам пак голям баланс и да почна да изкарвам много пари. Просто адски глупаво от моя страна, някой път не мога да се контролирам. Но просто това виждате колко време стоя горе, очаквах всеки момент, че ще падне, но не. За съжаление не падна. Продължи да се качва нагоре и ме прецака. Тук ми бяха последните позиции. Това почна да пада чак тук някъде. За съжаление се прецаках за пореден път. И така, не ми се говори за момента, нямам какво да кажа. Просто цялата печалба, добра печалба за годината почти замина. Да, пак съм на някаква печалба от началото на годината, но малка. Не знам кога ще успеем да постигнем целта си. Но ще успея да възстановя всичко и да изляза пак на печалба. Следващото видео вече ще е с положителни новини, надявам се. Това е за сега. Абонирайте се, ако ви хареса и до скоро.